Всяко голямо нещо започва с идея, а понякога с една дума – празник. Не просто име, а пулс. Родена преди 20 години, тази дума, тази мечта пламна в сърцето на Сандански. В земя, в която фолклорът не е минало, а жива, дишаща същност. Там, в тихата зала с големите огледала, се събраха няколко ентусиазирани деца. Не за слава, не за медали, а от любов. От обич към ритъма, който идва от земята и от гласовете на дедите. Танцов състав «Празник» не е сбор от хора. Това е кръг, в който всяка стъпка е нишка от шевица, всяко движение – звън от хлопка, всяка песен – дъх от планински вятър. Те не просто танцуваха, те превърнаха сцената в празник, а празника в живот. Там, където други виждаха ред от танцуващи хора, празник създаваше жива легенда. Танц, който не просто се гледа, а се усеща. Всяка репетиция беше свещенодействие. Всяко представление – огън в очите на публиката. Празник носи едно послание – че фолклорът не е в музея, а в дишането, в обичта, в младото сърце, което не забравя. Танцът им не само е изкуство, това е наследство, това е обет, това е пламъкът, който се предава от поколение на поколение. И така вече 2 десетилетия, в танц след танц, в стъпка след стъпка. Те не просто празнуват фолклора, те го променят. Те го възраждат, защото празник е повече от име. Празник е онова, което се случва, когато любовта към българското стане движение, глас, полет, защото всеки танц е едно пътуване, а това пътуване е път. Път през поколенията. Пътят на танцов състав «Празник». Здравейте! Казвам се Лиляна Синанска и съм съпруга на Атанас Синански, основател на танцов състав «Празник». Аз искам да благодаря най-напред на всички тези деца, че повярваха в мен и в моя екип и най-вече, че издържаха на напрежението в залата. Атанас Синански отдавна искаше да работи с деца. Имаше желание да направи школа за деца, които да попълват големите състави, да има попълнение млади кадри. Когато вече танцовия състав беше оформен, той реши, че е време да се именува танцовия състав. Заради това предложи на децата в танцовия състав, всяко едно от децата да изкаже своето мнение. И наистина децата, всяко едно от тях си написа на листче желанието, как да се нарича танцовия състав. Но точно тогава, когато той дебатираше с децата името, се случи нещо. Той работеше с чужденци, преподаваше български танци, пътуваше до Холандия. Там имаше добър приятел, който се наричаше Еди Тийсен. Той беше ръководител на състав за български танци. Неговият танцов състав беше оборудван с много реквизит, с много носии. В един момент неговият танцов състав се разпадна и всичките тези носии, които притежаваше танцовия състав на Еди, той ги изпрати като дарение за танцовия състав на Атанас Синански. Всичкият реквизит, който той притежаваше, пристигна в града с един автобус дарение и поради тази причина той разказа на децата какво се е случило и предложи на децата да вземат името на танцовия състав на Еди Празник заради жеста, който той направи за танцовия състав на Сандански. Казвам се Катя, на 28 години съм и съм бивш танцор на танцов състав «Празник». Господин Синански беше невероятен човек, винаги строг, но справедлив.
постоянно беше не усмихнат, но пък имаше едно топло чувство в него. Когато бяхме на репетиция, винаги беше човек, който ще ти помогне, когато не разбираш нещо, ще ти покаже, ще ти обърне внимание, за да се свърши всичко както трябва. Беше винаги там, когато имаш нужда да ти помогне, да ти покаже стъпка. Здравейте, казвам се Живко Цветков, град Сандански съм и съм дългогодишен танцор на танцов състав Празник. Господин Синански. Господин Синански, без да преувеличавам, мога да кажа, че не само на мен, а на много от нас беше като буквално втори баща. Въпреки че сме се виждали в повечето време само 2 пъти в седмицата с него, този човек ни научи на това как да се държиме към другите хора, не възрастни, не по-малки, не по-големи, другите хора. Научи ни възпитание, научи ни на това как да бъдем добри, колкото буквално да звучи, научи ни какво не трябва да правиме и кое е добре, най-добре за нас. И друго, което мога да кажа, е, че той ни научи на това да бъдем единни и да бъдем възпитани деца и вече хора. Винаги виждаше и чуваше всичко. Няма значение в коя част на залата си или дали обърнат с гръб. Винаги знаеш какво се случва, какво правят децата и просто голям респект за него. За мен мога да кажа, че той беше главна мъжка фигура след баща ми. Той ни е научил на много, винаги ни е държал строго. И като приключеше този целият репетиционен процес, той ни беше приятел. Запознал ни е не само с фолклора, но и с изкуството как да общуваме с хора, които не познаваме, с хора от други народи, тъй като ние се срещахме постоянно на тези пътувания, се срещахме с много деца от всякакви народи и просто общувахме с тях, тъй като той имаше много опит в това. Господин Синански е човекът с голямо сърце и душа. Човекът, който ни научи на голяма дисциплина и възпитание. Господин Синански на първо място беше един огромен авторитет. Имаше една сериозност в него, още като те погледне и така малко дори не само уважение, но и страх изпитвахме към него. Беше доста взискателен и строг, но в същото време и се усещаше доста топъл човек. Той беше в тези ранни години за нас като баща. От него сме научили доста неща за живота и може би след родителите дължим нашето възпитание именно на него. Спомням си го като строг човек, като човек изискващ много, но той даде много на състава и за това днес сме тук, пораснали и знаещи какво искаме и как да постигаме нещо в живота си. Ансамбълът за него беше всичко. Ансамбълът за него беше семейство. Ние всички в семейството горяхме с неговата работа. Той държеше много на ред и дисциплина в танцовия състав. Искаше танцовия състав да бъде не само школа за танци, да бъде училище, в което да се възпитават добродетели, да бъдат възпитани деца, да бъдат добри деца, да се обичат, да се разбират, да си помагат. Как им обясняваше, че момчетата трябва да бъдат кавалери. Момчетата трябва да са тези, които ще пуснат дамите напред. Момичетата да се държат като дами обаче. Така че ето това беше неговата мечта, да създаде танцов състав, който да възпитава, да обучава на добродетели, на неща, които ще им бъдат полезни в живота. Първия концерт, мисля, че бяхме на площада. Спомням си, че беше хаос, родители помагат да се облечем, не знаят как се обличат носи, как се поставят пояси. Беше пълен хаос, децата бъркат стъпки, хореографии, всичко, но имаше емоция, всички бяхме много заредени, усмихнати, въпреки че сме сгрешили. Казаха ни след концерта господин Синански, че сме се представили много добре, въпреки че не беше така.
но важно е, че не потъпка нашия ентусиазъм, а ни преведе през всичко това, за да продължим напред. Първия и последния концерт няма особена разлика. Винаги стои тръпката, винаги стои притеснението и емоцията преди излизането на сцената. Истината е, че всеко едно участие е уникално и чувството също е незабравимо, но неописуемо в същото време. В първи клас най-различни преподаватели и учители минаваха през класовете, се представяха и казваха, нали, какво преподават и дали имаме желание да запишем. Общо дето се записах на всичко, но едно от многото неща, които се записах, беше народните танци. На първо време малко с присмявка, така, но в крайна сметка това остана единственото нещо, което се занимавам дълги години. Избрах народните танци, защото почувствах, че това е част от мен. На първия ни концерт, който имахме със състава, трябваше да се преобличам точно и за спортните танци, които посещавах. И осъзнах, че за напред това няма да е възможно да съчетавам и двете неща. И въпреки, че народните танци тренирах много по-отскоро, просто усетих вътрешно, че това е нещото за мене и това се оказа така дори 20 години след този концерт. По-скоро той фолклора си ме избра. Аз танцувам от много малка. Баща ми е танцувал в състав. Дядо ми е пеел в състав. Като цяло сме едно семейство, което е доста запалено по фолклора. Сестра ми също танцуваше дълго време народни танци. Братовчетките ми просто фолклора ни е в кръвта. Танцувала съм за кратко и модерни танци, но просто като не е твоето, се ориентираш бързо в друга посока. В началото малко несериозно или така да кажа, че не съм го приел като страст, а даже по това време повечето деца беше срам да играят народни танци, бягаха от това нещо, всички предпочитаха да запишат на футбол, на друг вид спорт и може би реших да опитам нещо различно, дали ще е моето и явно е така. Имаше ученици, които ни се подиграваха за това, че ходим на народни танци. Аз като едно момиче реших, че ще сменя и ще започна да ходя на модерни танци. Казах на майка ми, тя ме откара в една от групите в града, но в момент, в който отидох там и казах, че искам да си тръгна и повече не съм искала и за момент да се откажа. Така, има една репетиция, в която, понеже танцуваме в зала с огледала и с цялата с огледала, имаше репетиция с още едно танцорче, което преди загрявката, без да искаме, щупихме 3-4 стъкла. Може би това е след което последва, разбира се, скандал, но в рамките на нормалното, но това е една от репетиции, които си спомням така с най-голямо удоволствие. Всеки човек трябва да се занимава по някакъв начин с българския фолклор. Дали ще е с това да го танцува, дали ще е само с това да му се възхищава и да ходи на концерти, защото това ще е нещото, което ще ни запази като народ. В началото малко с присмивка така на момчетата се обръщаха, като се чуваше народни танци и момче, но сега ми прави впечатление, че все повече момчета спрямо момичета се записват в народните танци. Най-много ми липсват репетициите, задружието, пътуванията, които сме имали, концертите, наградите, които се печелят и това усещане, което можеш да получиш само като спечелиш едно първо място някъде. Това ми липсва най-много и това бих предпочела да изживея. Получих фалшиво предложение за брак на едно от пътуванията ни. Пътувахме до Сицилия и с един приятел се поскарахме леко и аз му казах, че предпочитам да не говорим много до края на екскурзията, за да не си я разваляме. При което той реши на ферибота от Италия до Сицилия пред всички хора ми каза, ела с мен, нали, до пейката и там, нали, съответно клекна, беше взел пръстен от едно друго момиче и ми го даде. И мен ми стана толкова смешно и неудобно едновременно. И така, това ми се е запечатало наистина като нещо, което никой няма да забрави. Ами, това са малки копия на нас, всичките от един до други, момчета и момичета. Просто всеко едно дете, което се записва в това да танцува, независимо дали в нашия състав или в друг, само по себе си вече от започването те се изграждат като характери, като хора и са дори на малки възрасти и години, те са изключително добри възпитани деца.
като ги гледам, различно, честно казано, не виждам усмихнати млади хора, които ги свързва любов към народния танц и ги сплотява хореограф, който е чудесен човек. Когато гледам днешния състав, усещам гордост, чувство на гордост. Много съм горда с тези деца, че са избрали да правят това и се надявам да го правят още дълго време. Изпитвам една голяма радост, защото младите продължават това, което ние преди 20 години създадохме. От ансамбъла в живота си пренесох на първо място дисциплината. Много добри приятели, всъщност там са най-близките ми хора и до ден днешен. Само хубави емоции и ме научи на сплотеност, на колектив, който няма къде другаде да научиш. Топли приятелства, спомени за цял живот, което ако не си участвал в такова нещо, не можеш да го получиш никъде и не можеш да го научиш никъде. Преди всичко, нека да бъдат здрави, да танцуват, да не се отказват, да носят сърцата си магията на танца, да носят сърцата си магията на изкуството, да я раздават с пълни шепи, да обичат танца и да предават тази обич на по-малки и по-големи. Казвам се Ангел Панковски. Теодора Стаменова. Иван Наджов. Иван Димитрова. Даниела Стоянова. Владимир Петров. Юлия. Лица Бачварова. Теманушка Димова. Гергана. Йордан. Надежда. Илия Сокол. Кирил Карабачева. Аз съм Никол. Георги Аврамов. Виктория Тодорова. Илиан Василев. Ивана Кремелева. Борисова Траянска. Карина Костадинова. Ивайла Костова. Николета Страхилова Василева. Здравейте, казвам се Михаил Митрев. Художествен ръководител и хореограф съм на танцов състав Празник. Вече така, доста години натрупани. Както ви казвам, съдбата си знае работата, защото много късно започна да танцувам и от 10-ти клас и изведнъж след 12-ти клас хоп в университет, хореография и така малък шок, но пък наистина тогава осъзнах, че искам с това да занимавам и от тогава ми е целият живот свързан само с танци. В този момент, който трябваше да стъпя в залата заедно с господин Синански, нямах опит с дечица. Залата беше пълна. Тогава бяха от първите танцори. И всички, нали, знаете, когато господина влезе с друг господин или госпожа, и всички гледаха мене. Той ми представи официално, нали, пред всички, нали, че аз ще му бъда помощник. И за мен, докато не свърши репетицията, нали, знаете, има едно чувство в тебе, един адреналин, който се вдига. И беше много странно, но пък много готино и много хубаво. Винаги, особено в началото, така усещах тази тежина, нали, че аз трябва да продължа като ръководител за състава, след като си отиде господин Синански лека му пръст. Трябваше да се разбере как ще продължат нещата, кой ще бъде. Всъщност логиката беше да бъда аз, защото аз бях единствения помощник ръководител по това време. Но аз чувствах голяма отговорност, защото господин Синански беше човек с авторитет. Така един от добрите хореографи в нашата югозападна България. И чувствах голяма отговорност и малко страх, защото аз в крайна сметка 3 години имах честа да бъда до него и не се чувствах готов всъщност да поема състава, но си дадох сметка, че ако, нали, аз не се съгласа и не го поема, това, което е постигнато до момента, ще приключи
Съгласих се, разбира се, с подкрепата на моето семейство, с подкрепата на тогавашните танцори, които бяха голямите. Те също ме подкрепиха много. И макар и с страх, с неувереност, реших да поема и до ден днешен мисля, че съм взел най-доброто решение до момента в живота ми, да кажа, и най-важното. Имах момент, в който исках да се откажа, и това бяха първите години, когато аз поех ансамбъла да го водя, защото реално осъзнах трудността и сложността да водиш такъв състав. Осъзнаваш, че зависи от теб. Дори когато правиме някакъв концерт, всичко трябва да мине през теб. Всеки танц трябва да мине през теб. Всяко облекло, всяка кърпичка, цървулче, нали? Ти си човека, който отговаряш за всичко. И бях на ръба. Аз на никой не съм споделял. Аз за мен си го мислех. Но в крайна сметка си дадох яснота, че това е нашата професия. Щом аз съм решил да занимавам с това, трябва да се сблъсквам с тези трудности. Как създаваме хореографиите, това е сложен процес за нас хореографите, защото за да създадеш даден танц, първо трябва да имаш идея какво искаш да направиш, идея каква музика ти трябва да я харесаш, от кой край какъв танц, но е сложно, защото има няколко вида танци, сюжетни, дивертисментни танци, тематични танци, и ти трябва да си наясно какво точно искаш да направиш и вече чуеш ли музиката, по нея създаваш движения, фигури, дали ще бъде мъжки, дали ще бъде женски или смесен танц. Сега има моменти, има нови танци, които са им трудни и аз виждам някой път, че губят мотивация, почват да се отчаиват и се стрема да ги мотивирам, да им казвам, че всъщност всичко е трудно, но няма нищо невъзможно, което можем да направим. И ги нахъсваме и винаги ги поощрявам, защото в крайна сметка, щом е трудно, значи е хубаво. Лесното всеки може да го направи. Когато танцуваш на сцена, всеки път е различно. Понякога си несигурен, понякога си много уверен, но винаги, когато приключи танца, приключи концерт, винаги се чувстваш удовлетворен от себе си. Мога да кажа на всеки, който се е отказал или който никога не се е записвал в състава, че може би е изгубил малко. Всеки танцор има сценична треска след като излезе на сцената, тъй като ако тя липсва, може би той не дава всичко от себе си. Поради това тя трудно се преодолява, но стъпиш на сцената, просто усещаш магията на танца и потапяш се в него. Разбира се, че има напрежение по време на танца, но просто това те кара да даваш се повече от себе си, да задмине всичко гладко и след това реакцията на публиката те кара да се чувстваш адски щастлив. Когато танцувам, със сигурност се чувствам много щастлива и всички проблеми, които имам в ежедневието ми, изчезват. И може би това е начинът, чрез който разпускам наистина. Преди излизане на сцена винаги е много притеснително, особено ако танца е нов. Но когато излезеш на сцената, просто се потапяш в тази магия на танца и не виждаш нищо друго около себе си, освен хората на сцената. И просто си в друга вселена. Сценичната треска се появява при всяко едно участие. Щом започне музиката, се разтрепервам, но след като стъпим на сцената, особено когато се появят и момчета, те ни дават една такава увереност. Когато си на сцената, емоцията е голяма и тогава си притеснен, не мислиш и просто усещаш танца. Всеки път, когато излизам на сцена, имам сценична треска, но това приключва, защото танцувам заедно с моите приятели, заедно се окуражаваме и всичко приключва относно сценичната треска. Важно е да се предава фолклора, защото това е нашата история и ние трябва да я пазим. Започнах на 6 годишна възраст, след като вече завърших детската градина. Беше доста давна, мога да кажа, почти в началото на създаването на състава. Занимавам се с народни танци от около 12 години. Всичко започна покрай семейството ми. Това, че от много маничка винаги ми е било интересно да играя хора, народни танци. И така, като стигнах до тази възраст, сама реших, че това нещо ме влече и се записах сама.
Вдъхновяваме това, че чрез танците ние предаваме наследството и културата, които са ни оставени от нашите прадеди. Танцувам от 14 годишна, като първата ми репетиция беше доста страшна за мен, защото когато влязох в залата имаше много деца, които аз не познавам. И съответно се разплаках от притеснение, тръгнах си и се върнах една година по-късно, готова за нови приключения. От малка винаги съм искала да нося народна носия. Може би това е едно от вдъхновенията, които наистина ме е накарало да се запиша на танци. Благодарение на моята майка, аз днес съм тук пред вас и говоря за състава. Когато за пръв път облякох носия, си спомних за старите снимки, които имаме вкъщи на моята прабаба с нейната носия и се почувствах все едно се връщаме назад в миналото. Любимата ми случка е първото ми голямо пътуване до Русия. Когато ние тръгнахме с автобус 48 часа, приготвихме се за концерта, всички бяхме готови, когато аз си отворих чувала и видях, че една от основните ми носии липсва и тя си е в сандански. Всички тогава бяха много шокирани и изненадани от това нещо, защото ние нямаше какво да правим и една носия липсваше. Наказахме на господина и просто се появих на сцената с съвсем различна носия. Като това не ми е първата случка с забравяне на носията. Една от забавните случки беше когато в Украйна, както знаете, там няма обхват. И ние си тръгвахме от хотела, при което господина получи съобщение. Явно той има интернет на телефона или нямам представа как, но се оказа, че сме забравили едно момче в хотела. И той получи съобщение, забравихте момче в хотела, при което всички започнахме супер много да се смеем. След което се върнахме, Ванката ни чакаше там, супер изплашен. И си го прибрахме. Здравейте, аз съм забравеното момче от Украйна. Една от най-забавните и леко стресиращи случки за мен е това, че при тръгването от нашето пътуване от Украйна, аз отидох до магазина, след което се върнах в хотела, където очаквах да видя моя състав, чакахме да тръгнем към България, но видях, че автобуса го няма. И леко усетих притеснение. Върнах се в хотела на рецепцията с треперещ глас и помолих рецепционистката да се обади на моя ръководител, тъй като в Украйна нямам обхват, нямам карта и не мога да се свържа с никой от състава. Тя се обади и така се върнаха и си ме прибраха. Когато се прибирахме една вечер след разходка, чухме от един ресторант една народна песен и решихме, че ще почнем да играем на улицата. Хората много ни се зарадваха вътре в ресторанта, викнаха ни и така развеселихме обстановката и на тях. Бяхме в Македония и обикаляхме из улиците, докато стигнем до залата и нашия ръководител падна. Това беше паметна ситуация за мене. Бяхме на фестивал в Македония, бяхме канени в Радовиш. И отиваме с тогавашната група. Мина концерта, всичко беше прекрасно. И след концерта организаторите ми казаха, нали, ела, тук сме приготвили хапване, пиване за децата, да го вземеш. И аз взимам един голям кашон и обаче казвам на децата, изчакайте ме отвънка пред тя беше спортна зала. Добре, господине, чакат ме, излизам аз и нося кашон, ето така. И си ги търся. И хоп, виждам ги в далечината под една лампа и аз мисля, че входа на спортната зала е на кота 0. Няма височина. И се обръщам към тях и тръгвам и в един момент се спъвам от ръба и то се оказва повече от 2 метра. Политам надолу с кашона, с сокчетата и с сандвичите и толкова зверски паднах. И те всички шок, всички ме видяха, да дойдоха, дигнаха ме. Това беше наистина смешна и трагична ситуация. Една от случките, които няма да забравя с ансамбъла, бяхме много по-малки и бяхме на Приморско. И стана така, че всички объркаха танца по време на сцената и буквално ние влязохме и излязохме и Мишо пак влизате и бързо ни вкара обратно на сцената и след това, нали, си продължихме танца, но това е едно от най-яките гафове на сцена и няма да го забравим. Любимото ми пътуване със състава е, мисля, че пътуването ни Котел миналата година. И заради концерта, и защото вечерта преди концерта беше много интересна. И имахме един бас с нашия господин.
ако спечелим на другия ден първо место, да си качи една снимка като профил във Фейсбук. И на другия ден станахме сутринта и станахме първи. Любимият ми танц е един от последните ни танци, Пиринска импресия. Може би ми е любим заради това, че може да прозвучи малко егоистично, но танца започва и публиката вижда първо мен на сцената. Хореографът, който ни постави танца, ми каза, че когато е правил танца, си е представял как аз го танцувам. Любимият танц ми е, може би, шопския, защото винаги го играем на финала, когато хората очакват да сме изморени. Той е по-бърз и винаги с него пресъздаваме едно по-добро настроение. Любимият ми танц е северняшки танц, тъй като той показва радостта, която всички изпитваме, когато играем, и емоционалността, с която играем. Любимият танц ми е, може би, стария шопски, защото още като бях в по-долната група много ми харесваше, още от малък ми харесва много този танц и нямах търпение, нали, да станем вече малко по-големи, да го научим и да го играем на сцена заедно с всичките. Моят любим танц е комитски танц. Той си е, нали, тук от нашия край са движенията от Пиринския край и просто си ми е в сърцето, много го харесвам. Моят любим танц е северняшки танц и се различава с това, че е доста бърз и има нотка на закачливост. Любимия ми танц е Пиринска импресия и може би защото сме в Пиринския край го усещам много близък до мен. Господин Митрев, или както повечето му казваме от нас по-големите, Мишо, е уникален човек. Той успява да проявява разбиране винаги с нас, с най-различните ни глупости. Общо взето вече кой на работа, на училище, университет, винаги се съобразява с всичко, с което може. Никога не ни е правил проблеми и въпреки това успява да ни сплоти и да продължаваме да печелиме първи места. Бих казала, че е много голям професионалист, че когато трябва да работим и се подготвяме за някакво състезание, сме сериозни, но в същото време извън залата сме много добри приятели и можем да се забавляваме заедно. На първо място приятел, след това ръководител. Извън залата е както всеки друг приятел около мен. Няма я тази бариера между учител и ученик вече, нали, с напредването на годините. А като ръководител мисля, че се справя добре. И това, че съставът навършва тази година 20 години е доказателство за това. Според мен е сърцето на танцов състав Празник. Той ни вдъхновява, подкрепя ни във всичко, което правиме. И благодарение на него нашия състав не е просто една група, а е цяло семейство. Пожелавам на състава за напред да бъдат все така сплотени, да запазят тази енергия и дух и да покоряват нови върхове. Никога да не изгубим искрата си. Да продължават да правят това, което обичат и да печелим още много успехи със състава. Винаги заедно. Мечтата ми за празник след 20 години е първо да запазиме това приятелство, което го имаме с всички, това уважение един към друг. Другата ми мечта е да продължаваме да бъдем успешни, да запазиме така духа, който имаме всички, в частност аз и танцорите, без значение от коя група, хъса, който имат, най-вече да говорят все хубави неща за нас, защото всички заслужават, особено децата, защото наистина те полагат къртовски труд, за да може, когато излезем на сцената, и публиката да стане на крака. И най-вече това мечтая. След всяко наше участие, публиката да става на крака и да ни се радва.
Пожелавам си от небето да дойде бира. Говоря нещо. Хук? Добре, давай. Аз знам. Аз затова не трябваше да съм първи. Клапа! Клапа! Много съм спекла. Ох, мислех, че ще се справя по-добре. Ох, ми нещо, много съм притеснена. То не е заради това. После вече се включват пътувания и такива неща и това малко или много те кара да останеш. Обаче как да го кажа това на хората? По същия начин, малко по-тихо. Коя е любимата ни случка? Айде, че отнемаме много време. Айде, поправи се за нас. Може ли по-кратки въпроси? Да не са толкова много. Ами не е хубаво. И да бъде толкова... Добре. Как се казваш и как би се представил на хората? Добре ли стана? Да. Добре.